Вярвам във вас. Напред, Стал! Малко. Браво! Давай! Давай, Елджи! Давай! Няма с него. Добре, Браво! ама пак съм събраха. Моля го това. Да. Се изкефи после лапите. Давай! Да, още имаш. Въй ми я! Нищо. Не Защо ни пара върху нея, бе? Пак е запазен. Браво, бе! Въй! Не, трябваше. Грешната Съдя! Суплекс малко! Взимай, играй! Чак сега го свири. Еми той даде авантаж, ама то на суплекс не се дава авантаж. много интересен матч. Добре, стига, той има вече бъде. Да. Още аз да не имам. Сам? Да. Самичък? Влизай вече, влизай! Браво! Браво! Дишай! Браво, Маряне! Браво, Мариане! Мариане загатна, браво! Не съм добре влез на Марян. Не го очаквах така добре разпорът. Газ. Загорението ми стана са балон, казва го също. Заварявам. Защото заварявам без ръкавица, защото съм тъп. За какво заваряш? Ти от това практика. Маряне! А така, какво се притесняваше? Браво! Ама не спирай, Маряне! Те ще го държа. Почуйте, аре! Ще получи инфаркт някой ден с вас. Преди пет отворях. Въй. Четта игра. Въж, дроба. Айде, натисни нашите! Дай! Престай, добре кацал. Да, добре. Кради, бе! Играй! Напред! Оу! Няма ли въртовръзка сега? А пък на тебе ти е така да. Винаги. Играй! Диагонала по-хубаво всички са Наби! Не, защо легна толкова очи? Така. Давай! Въж ще изгубя топката, ако така правят. Не беше на нас, бе? Еми, аз го видях. Боби. Знам. Не познам. Човек е готов на всичко да каже. Много малко да се знае. Да, наистина. Педър. Намерих си го. Предварително е непряк. Добре, Алексей. Не е нова. Какво става, когато аз не играя до 16? Само рамото ти се вижда между. Карай. Те знаят кои. Беше ли точка? Бързо! Какво стига? Влизат предварително. Не пряк. Няма нова. На 2 метра.
Боя защо? Ще помогат дежурните или който такова деца. Играе се в момента, вътре има хора, които не трябва да са на терена. Играй, напред, напред! Киро, ари бе! Дайте, преса! Киро, напред, Киро! Мариане, напред, бе! Дай, Мариане! Броят си хората ние вижда, като има чувствено преимущество просто. Но той Мариан ще го настигне. Киро, в краката, Киро, в краката! Стига! Защото не си броите хората! Киро! Бройте си хората! Той си беше вдясно, какво правиш? Той само пред тебе. Как бе, 10 ти беше? Ти играш си. Мариане, броят си хората, ако изостават. Да. Тихо, айде спокойно. Извикай си го. Просто внимавайте. И Мариане, Киро, седите на заре. Ако имат преса, Стойте в линията. не може да... Те даже седят на линия. Искате ли вода? Какво е това на ръката ти? Дай ми го. Защото е само изтъркаха зъбите с нея. Само изтъркаха зъбите с нея. Дарина! Аре, Киро! Що е пуснал? Напред! Играй! Защо? От земята я взима! Абе как я взима от земята? Той държи Играй, Любо! Абе как да ви е? Че му го гледа. Държава, като изкупваме от земята и пада към нашата страна. Така е. После имаш и напред, обаче не трябваше да го свирите. Играй! Аре, бе. Добре, запази я! Някой с него. Той не му има да се пускат вече. Много сте плитко назад! Трябва ни е сега, айде! Играй, бе! Имай топката! Браво, бе! Браво, бе! Трябваше да я направим тук, ама... Ако е ниска с Две резерви да има. взимаш я и Нино. Айде, преса! Искам преса! Напред заедно, браво! Нашата център, айде взимай! Мите на центъра, мите! Момчета, преса! Айде на линията, преса! Айде бе, вземи топ! Не бе! Преса! Играй! Напред е! Ай, сега сте авантаж! Защо нямаше авантаж? Сватка, Митко, Дени, сватка! Крис! По-бързо! Назад 10 метра! Не, защото той видя, даже Габрица му показа, че напред е става, защото иска да играе срещу Локо. Да бе, не го ли видя? Не, това са дребни неща. Аз им казах, че Не, защото той дигна. А ние от тук видяхме, че е напред, той на 2 метра от там не видя. Тези неща на празни. Айде, приятели се сега. Ляво, бе! Емо, машина натискай. Любо, дай ляво, бе. Играе в ляво, бе. С него.
Браво! Браво, машино, валяче! Айде, бъдете я вече! Засада е! Засада е! Братка, айде! Въпросът нищо е, мъчи! Спорей се, бе, спокойно! Нищо, браво, плати, браво! Емо, внимай! На където излезе, на там тръгваш. Трябва да помогнеш с другите. Но внимавай! По-напред, викове, по-напред! По-напред, викове! По-напред! Чак нещо! Закони! Лес! Играй! Без топка го блокира! Без топка! Блокира го без топка! Давай! Айде, моля те, моля те. Добре, сега що са наби? Браво! Добре, играят тук. Играй! Ами играй, бе, момче, бе! Мариане! Насет! Вкарате ли топката, бутате! Насет! Вижте къде съм! Червени! Назаре малко! Искам преса! Междет Киро! Преса искам в човека веднага! Готови! Бутай, бикове! Бутай! Пас! Добре! Отдясно! Айде сега, бе! Айде, раздайте! Диагонал искам, айде! Дай! Киро, айде! Киро! Ако ще играеш, играй, ако не влиза нас! Аре, Дани! Искай зъби, Дани! Любо, взимате! Две сватки взехте вече, айде, вземете стая! Айде! Вико! Мариане, отпусни се, бе! Донеп! Закони! Не! Слушайте свирката! Казах закони, не съм казал влез! Още веднъж видели го е наказателен! За тях! Прекътни! Закони! Бурата се влез! Бутай! Айде, играй! Раздай! Айде, почва от видно, че... Браво, е! Давай! Не, потонче, бе! Ай, Мариане! Мариане! Давай! Само после, да се видите, да видите нас. По принцип нямат право да пъскат да взимат тъпката. Да бутнат и да пъчават сапката. Нямат право да я викат и да бъдат в нашата страна с Назад! бутони напред. Айде, през сега, напреде, мойте! Напреде! Айде, Иво! Емо, напреде! Емо, напреде! Сам! Играй! Назад е! Взимай я! Добре! Защо? Не бе, аз казвам какво е. Не бе, той се прави търстопката, бе! Може да бъде на проблеме, да спрява. Айде, пресо! Дава смисъл. Айде, бързо! Айде! Любо, отлизай вече! Давай! Давай! Браво, е! Мисля, че това е правилно. Още Киро! Киро! Да, моля!
Любчо, нищо. Той да гледаш сутрин какво става. Добре, радвай се, да. Няма, свана ли го малко отгоре на тренези, не знам ли се. Не знам къде е небе. Да се направя професионална операция. А утре кой ще играе? Да ги вижда всички. Вижте, айде, вижте!